Добро утро! Днес е неделя, а неделя обикновено е ден за палачинки. Но днес палачинките ще бъдат малко по-различни, защото ще се опитам да ги направя по-полезни. За целта ще използвам като основа нашите шейкове и малко ще сложа от чистият ни протеин. Ще направя два варианта, макар че можете да направите бели, розови и кафяви, в зависимост от това дали ще използвате за основа ванилов, ягодов или шоколадов шейк. И така, за сега ще махна ваниловия и ще експериментирам с кафяви, т.е. шоколадови, и розови, т.е. ягодови палачинки. Гледайте! Необходими продукти: 2 яйца, 2 чаши мляко, шейкове и протеин. И така, в една купа разбъркваме едно яйце с чаша прясно мляко, след което добавяме 2 лъжички ягодов шейк и 1 лъжичка мерителна чист протеинов шейк. Оставяме за около 5 минути. В друг съд разбиваме едно яйце, отново 1 чаша прясно мляко, добавяме 2 мерителни лъжици от шоколадовия шейк и 1 мерителна лъжичка от чистия протеин. Отново разбъркваме добре всичко и оставяме 5 минути, за да може да набъбнат шейковете. След изпичане се получиха по 3 палачинки от всеки от видовете, които бяха достатъчни да се нахраним цялото семейство. И ето ги готовите палачинки. Тази е ягодовата, тези са ягодовите, а тези са шоколадовите. Смятам да ги гарнирам с нашите течни витамини Vita Active. Това е комплекс от 21 плода и зеленчука, които дават необходимото количество 10 витамина на ден. И така, ще ги полея. Вкусно, полезно и бързо. Последвайте ме за още рецепти.